И сега да започнем от квартал Ураново. За много години, за много години и квартал Ураново пред вас. Честита нова година, 2013-та. И по старо обичай, както сме казали, как се събират цяло село Ураново на едно место, да играят, да пият, да се веселят, да си кажат някакво благо думи. А искам от младите на квартал Ураново да ви пожелаят приличени на пенсиите, на бабите и на бебеците. И искам да честитя новата година на всички, да сте живи и здрави, крепки и непобедими. Нека от Бога да тече, нека от земя да расте. Колко пинки в Турския мост, колко зимки, колко щерки има по Бухлинско кое, колко много се радава. Ще на цяло Ураново, дали дете има светло? Дали ти има светло? Идат, идат! Ей, я няма живи и здрави! Лепа, лепа, живи и здрави да сме! Ами свато, какво да кажа? Всички да се месарти, всички знаят да от Русата превръщат. Всичко знаят. Ева, мечкаро! Ева, кажи, защо ги караш тия мечки, бе? Кой спокойна, Рано, бе, е! Мечка, брат, мечки не са кротки, да видиш какво е игра, да видиш какво е това. Да видиш, да ти изкара на една песна, Don't make it, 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 make it,